Здравейте, аз се казвам Елиф и това е първото видео в този канал, така че се абонирайте и дайте палец нагоре, много ще се радвам. Така, сглобят спалнята. Извинете, че говоря така, просто наистина не мога да говоря, защото ми беше малко срам пред хората. Няма да ги покам. Опа. Така. Спалня. Пауза. Тук пускам видео, колкото не е скучно видеото. След паузата. Така, сега тук са кифлютя. И да, абонирайте се за втора част. Много съм сладка, не знам какво ми става пред това огледало. И ето, е другото. Скъпят ми спалня, така че дайте палец нагоре за още готини видеа. Така, това видео ще има втора част, така че се абонирайте и след няколко дни може да излезне. Чао!